Ето как в Бангладеш спасяват хора от пожари, докато в другия край на света има антиземетръсни легла и цунами капсули. Днес искам да ви представя 13 невероятни джаджи, които някой ден могат да спасят живота ви. Да започваме. Самозащита. Освен ако не сте някой виш кунг-фу мастър или UFC шампион, е добре да имате в себе си нещо за самозащита, в случай, че бъдете нападнат на улицата. Най-ефективното и продавано средство за тази цел е лютивият спрей. Ето ви обаче следващото ниво. Това е Defender-ът. Смарт лют спрей, който не само ще неутрализира противника, но ще го снима със светкавица преди пръскане, ще го качи автоматично в сайт и ще го изпрати на полицията заедно с GPS координати на престъплението. Направо вече не мога да повярвам, че има и смарт лют спрей, който се връзва към телефона ви. Най-интересното е, че химикалът, който пръска, временно ще ослепи недоброжелателят и така той няма да може да избяга. За сега е само прототип, но ще е готино да може да се купува. Отвличане. По едно време в България бяха зачестили отвличанията и ако си спомняте, Бате Бойко организира операция Наглите и вдигна много шум. Сега ще ви представя едно устройство за бягства, в случай, че времената на отвличанията се завърнат. Това е конец за чистене на зъби. Поне привидно. След като изтеглите първите 30 см, се появява кевлар жица, която може да пререже почти всичко. Като например въже или пък свинска опашка, ако са ви вързали с такава. Скрити в кутийката ще намерите още неща. Универсално ключе за белезници. Пластмасово заради метал детекторите. Но и това не е всичко. Вътре има още диамантена жица, с която може да прережете дори катинар. Сега единствено ще трябва да обясните на похитителите си, защо по дяволите си носите конец за зъби е така в джоба. Airbag за мотористи. Смъртността при катастрофи с мотор е около 50 пъти по-висока, отколкото при тази с автомобилните инциденти. През годините сме виждали какви ли не устройства за защита на мотористите, но никой от тях не се налага, предимно заради обемите и комфорта. Французите обаче твърдят, че са го измислили и е достатъчно компактно. Това е Helit Airbag, който се надува за 0,09 секунди и обгръща гръбнака на мотористите, като стабилизира врата. Костенурката, както още я наричат, е твърда и може да се използва многократно, стига да зареждате флакончето с гъста. Незнайно защо обаче, това изобретение не е особено популярно и мотористите си карат без него. Има едно изобретение, наречено Affiliate Link и може да подкрепите канала ми, ако го използвате за Озон. Просто преди всяка покупка оттам, изпишете в браузъра си ozon.bg/clash или още сега го цъкнете от описанието. Наистина на вас не ви коства нищо, но така помагате изключително много, за което благодаря. Иначе промокода ZARDES си остава The Clashers. Срещу акули. Акулите са съществували на Земята преди дърветата да се появят и през тези милиони години на еволюция са станали супер успешни хищници. Те са развили чувствителни сензори за електрическо и магнитно поле и обикновено са първите хищници, които пристигат, когато има плискане или пък малка кървяща рана. В случай, че се озовете измежду акули, вече има гривна, която да ви предпази от нападение. Наречена е Shark Bans. В радиус от около 2 метра излъчва силни импулси, които объркват сензорите на акулата и тя побягва надалеч. Разбира се, в Черно море няма да ни трябва, но ако ще ходите на почивка към някоя по-екзотична дестинация, може да свърши работа. Продуктът е тестван от производителя с манекен и апетитна примамка за гладни акули и за сега се справя добре. Не докосват плячката. Разкачаш се фюзелаж. Самолетите се считат за най-безопасния транспорт, но въпреки това стават фалове и рядко има оживели след самолетна катастрофа.
Затова на един украинец му идва гениална идея. Той направил дизайн на самолет, при който целият фюзелаж се закача към тялото на самолет майка и ако настъпи проблем във въздуха, може да бъде освободен. Сигурно сега се питате, добре де, ама какво му е предимството? Ами фюзелажът разполага с парашути и системи за плавно докосване на земята и реално той, без криле и двигател, е по-лек. За момента тази технология има патент, но не се прилага заради много фактори и реално никога не е минавала истински тест. Иначе, наистина, като идея е много интересна. Гасяща топка. Домашните пожари всяка година взимат хиляди жертви по света и съм сигурен, че много малко от вас имат пожарогасители вкъщи. Колкото по-голям става пламъкът, толкова по-труден е за гасене. Но ето, че тайландци изкачат с много интересно предложение. Това е гасяща топка. Тя е облечена в сигнална пластмаса, като в нея има експлозив, който се детонира и разпръсква прах за гасене, като този за ел пожари. Така, ако стане напечено, може да хвърлите топката в пожара, без да го доближавате, тя си засича температурата и гърми. Разработчиците казват, че може да изгаси пожар в рамките на 20 квадратни метра, което не е малко. Може да поставите топките в зони с висок риск от пожар, като над печката, например, или до завесите с контакта, и така да се предпазите и да сте една идея по-спокойни. Хора, знаете ли, че новия сезон на Интернет за всички от А1 е вече тук и може да си спечелите iPhone 15? Този път темите, които се разглеждат, са сигурност в интернет, киберхулиганство, онлайн измами и фалшиви новини. Регистрирай се в сайта internetforall.bg, изгледай видеата, отговори на няколко въпроса и имаш шанс да спечелиш ето тези страхотни награди. Пожелавам успех на всички! А сега да продължаваме с видеото. Ново поколение мантинели. Нещото, което чуваме най-често по новините, е загубата на човешки животи от катастрофи. И каквото и да се направи за предпазване, би било от полза. Една корейска компания предлага нов вид мантинела, която е изградена от стотици въртящи се сегменти, поемащи и насочващи ударилите се коли. Преди обаче да сте се запитали, хубаво да е, ама каква е ползата? Вижте тези кадри. При удар с обикновена мантинела има вероятност автомобила да се обърне и да влезе в насрещното движение, докато при тези той остава в права линия и дори може да се възвърне контролът върху него. Това, скъпи приятели, вече не е само концепция. Стотици пътища в Южна Корея са снабдени с тази система. Правят се постоянни тестове в реални ситуации и то с тежкотоварни превозни средства от различни ъгли. Дори имаме видео от камера за наблюдение. При нормални мантинели, камионът може би щеше да е в пропастта. Така, в средата сме. Давайте по един палец нагоре и да продължаваме с още по-интересните изобретения. Земетръсно легло. Срещу повечето природни бедствия човек е безсилен, особено ако се случат през нощта, когато дори не можем да реагираме адекватно. Представете си сега, че силно земетресение удря посред нощ. Ставате и направо не знаете къде се намирате. Една компания обаче има решение. Те са измислили легло, което чрез сензори, ако усети, че има по-сериозно земетресение, ви прибира в капсула, която да издържи тежестта на паднала сграда. За въздуха се грижат отвори, които се контролират отвътре, а за някои модели дори има и кислородни контейнери. В капсулата има важни за оцеляването елементи, като вода, храна, пожарогасител и първа помощ в случай, че човекът е пострадал. Къде обаче ще ходим до тоалетна? Ами, в хигиенични турбички, които ще връзваме и складираме. Няма начин. Производителите казват, че човек може да живее спокойно в тази капсула около 20 дни, докато спасителите не го открият. Цената на това легло е около 8000 лева. Цунами капсула.
Спомняте ли си една от най-големите трагедии на нашето време? Цунамито през 2004, което взе живота на над 200 000 души. Мащабните 20-метрови вълни пометоха всичко по пътя си без предупреждение и беше наистина страховито. Със сигурност няма да можем да спрем следващо цунами, но може ли технологията да ни помогне да оцелеем? Запознайте се с цунами капсулата. Вътре са налични места за двама човек, като има планове да се направят и по-големи. Седалките са оборудвани с колани и през средата минава пилон, за който да се държите. Ако си лежите на плажа и случайно завият сирените за цунами, тичате до капсулата, влизате вътре и се приготвяте за сблъсък. Направени са така, че да плават с главата нагоре, облечени са в огнеопорен материал в случай на пожар и имат тон колони да си слушате музика, докато не ви спасят. Не знам дали ще имате време да се качите в капсулата в случай на цунами, но са я тествали във водопад и няма никакви проблеми. Е така да си знаете. Помощ за удавници. Всяка година около 30 човека се давят в Черно море, а глобално повече от 200 000 души намират смъртта си по този начин. Именно за това много компании насочват усилията си към изобретяването на всякакъв тип джаджи, които могат да предотвратят такъв тип смърт. Едно от тях е базука, която изстрелва пояс. Така ще се помогне на човека в беда, докато дойде помощ, ако разбира се стрелецът е точен. Базуката може да метне пояса на около 160 метра. Изобретението е на 24-годишен австралиец. Но вижте какво правят корейците. Те са измайсторили специална огърлица, която се надува около врата с едно дръпване. Идеята е, че много професионални пловци се давят, защото се изправят срещу непредвидени обстоятелства, като схващане или силни течения. Дори и в безсъзнание, огърлицата държи главата над водата. Има си и свирка за привличане на вниманието и реално може да спаси живот. Но ако не искате нещо около врата си докато плувате, то следващото предложение е за вас. То се нарича Rest Tube и се връзва около кръста, като с едно дръпване се надува възглавница, за която може да се хванете и почивате. Според мен това е дори по-удобен вариант. Ако искате постоянно да научавате такива интересни неща или факти, то може да се абонирате за канала или да си вземете някои от книгите ми. Тук в серията Топ мистериите съм заложил някои наистина много интересни загадки, а ето в тази книга ще откриете 50 невероятни места в България. Има ги налични по книжарниците, но може да си ги поръчате и онлайн. Линкчета към тях оставам долу в описанието. Благодаря ви! Супер гривна. Това на вашите екрани е специална еластична гривна, която може да ви спаси живота. Признавам си, не е много грабващо окото, но изчакайте да видите какво може да прави. Това изобретение се нарича GTFO, може да си го преведете от английски, и е направено за да ви извади, ако сте заклещен в автомобил. С едно дръпване може да счупите стъкло с лекота и да излезете. Ако попаднете в катастрофа и единственият ви изход е през прозореца, гривната пак помага. Само трябва да я придържате като прашка с палец и показалец и да стреляте. Някои модели имат ключе за белезници, този път метално, което да ви помогне в случай на похищение. Аз бих си поръчал такова нещо, гледах, че вървят около 50 долара, пък и човек никога не знае какво ще му се случи. Екстрактор на отрови. Слава богу, в България нямаме чак толкова много отровни животни, но пък от друга страна, ако някой има алергия, дори едно ожилване от уса може да е фатално. Какво обаче можем да направим, ако едно ухапване настъпи далеч от цивилизацията? Ами една американска компания уж има решение. Това на вашите екрани е екстракторът на отрови Sawyer. Чрез силен вакуум той изтегля отровата от раната и може да забави разпространението й. Гледали сме по филмите как изсмукват отровата на змия с уста, например, и тази джаджа е на същия принцип. Екстракторът има различни накрайници за различните ухапвания и рани, но принципът е един и същ.
Експерти обаче са на мнение, че подобни устройства изобщо не работят и съветват да стегнете крайника, на който се е случило ухапването, така че да спрете циркулацията на кръвта, докато не дойде помощ. Пожар при високи сгради. Когато има пожар във висока сграда, обитателите често са заклещени в капан на по-горните етажи и това е голям проблем за пожарникарите. Едно изобретение в Бангладеш обаче може да крие решението. Това е специална надуваема стълба, която се инсталира за минути и хората от различни етажи могат да се качат и да се спуснат до безопасност. Според компанията, която ги прави, само за 2 минути могат да се евакуират около 100 души, като са правени множество демонстрации. Така като гледам колко е стръмна и бърза, може и повече да се евакуират, ако искат. Хубавото е, че се слага лесно на покрива или се спуска от кран. Това беше за днес, скъпи приятели. Дайте по един палец нагоре в подкрепа, абонирайте се за канала от кръгчето етото горе, пък ако ви се гледа някой друг епизод, цъкайте ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!